Алея Икта Ест, или преведено от латински жребият е хвърлен Гай Юлий Цезар. Това са думите, които той изрича, тръгнал към Рим, намирайки се на река По. До този момент римските легиони никога не са влизали в Рим, и това се е считало като привилегия на Рим, но Гай Юлий Цезар решава да влезе и да узурпира властта. И фактически много от нещата, които са се случили след този момент, са свързани с този му избор. Надявам се, че вие вече сте направили своя собствен избор в живота. Надявам се вашия избор да се нарича дизайн. Надявам се нещата, които ще бъдете обучавани от тук насетне, да ви водят в посока личен успех ваш. И когато вие, всеки един от вас, постигне своя личен успех, то тогава всички ние ще имаме колективен и ще постигнем колективен успех. Така че жребият е хвърлен и жребият, който трябва да сме направили, е дизайн. Скала на нетворческите и творческите решения. След малко ще коментирам всяко от тези решения. Тук на презентацията са трудни за четене, но те започват от долния край на тази таблица и стигат до горния край. Разделени са в 10 групи, като 6 групи говорим за скала на нетворческите решения. Всяко едно от тях си има свое наименование и всяко едно е малко по добро от предходното. Имаме едно ниво или едно ниво, което е свързано с така нареченото занаечийско творчество. Ще направим уточнение, че това не е творчество, което хората, които се занимават с занаяти, правят, а като начин за мислене на творческата личност. И говорим за три решения, които са част от скалата за професионалните творчески художествени решения. Ще започнем от най-низкото ниво. На първо ниво говорим за глуповато творчество или безцветно решение. Най-общите симптоми и характеристики. Подчертано обезцветяване на интелектуалната дейност. Липса на естетическа образованост, ниска семантична стойност, първо сигнал на визия, лирично слабоумие, вулгарен или пещерен примитивизъм, безнадежна обреченост, която е свързана с демонстративно, елементарно, глупаво, дебелашко, обезкуражаващо, стъписващо, отблъскващо, пораждащо чувство за безнадежност. Събужда спонтанни чувства за съжаление над автора, над потенциалния заявител или потребител. На второ ниво говорим за самоумнително творчество или мръсен занаят. Типични белези на тенденциозността. Естетическо самовлюбие, стигащо до пълно естетическо безразсъдство. Скриване на творческата безпомощност и хаоса за благовидност на начала като мистично, паранормално, загадъчно, енигматично. Безобщливи изблици на империалистически хрумвания, творчески ексхибиционизъм, всякакви модернизми. Типични белези на нихилизма. Естетически терминатор, завуалиран с претенции за модерно, авангардно, футуристично. Естетическо самоуправство, изразяващо се в частично или цялостно игнориране на закони, закономерности, правила, принципи, изисквания и ограничения, препоръки и желания на възложителя или фиксиране в заданието за творческата разработка. Всевъзможни форми на негативизъм и отрицание, безочливост, наглост, цинизъм, психологически декларации, подвластност на несъзнателни и ирационални механизми и тенденции, маникалност, втвърдени желания и други, имперски стремежи към величие, грандомания, мегаломания. Аматьорско творчество или незначително творчество.
съществено обезценяване на интелектуалните ценности, стойности, системи, мъглява визия и неосъзнати послания, неизразителност или недостатъчност на визия и послания. Те остават неопределени, неразбираеми. Неадекватна семантика на решенията. Те не подлежат на спонтанни въпроси от типа какво е това, на какво прилича това, какви са авторските послания и внушения. Дилетантство, лаизъм на гордия саморасъл художествен самодеец, изразяващо невежествено боравене с основните елементи на естетиката, формообразование и композиционно формоизграждане, графични решения, цветови решения, недостиг или липса на творческо-професионални фундаментални знания и умения, посредствено или бездарно интерпретиране на творческата тема, пълно безхаберие относно понятието мяра, вулгарно боравене с изразни и технически умения и средства за реализация на авторските решения. Преди години основателя на специалност промишлен дизайн и на катедра промишлен дизайн професор Лоев се обърна към един колега и му каза: колега, защо се държите като човек без талант? Защо нещата, които правите в момента, изглеждат повече като аматьорско творчество, отколкото творчество на един умен и образован човек и човек с талант? Реакцията или по-точно ефекта, който оказаха тези думи върху човека, към който бяха отправени, бяха изключително сериозни. И всеки един от нас, когато му кажат, че се държи като човек без талант, би трябвало да ни накара да се обърнем именно към тези неща. Да разберем, че явно сме отишли в посока, в която това, което представяме като решение, ни отговаря на възможности, които имаме. Така че трябва да знаете, че всеки един от нас би могъл да попадне в някои от тези категории. За сега говорим за скалата на нетворческите решения. Имаме още три от тях. Виждате, че вече все по-малко коментираме лошото качество на резултата, а вече ще започнем да говорим за дребни хитрости, които всеки един от нас в даден момент би могъл да приложи, за да, примерно, за да претупа задачата, да накара клиента си да приеме решението, независимо дали счита, че е добро или не е добро. Така че, когато говорим за тази скала на нетворческите и творческите художествени решения, не приемайте, че това са неща, които се отнасят за конкретен човек, а това са неща, които могат да се отнасят и дори за хора с изключителен талант, в определен момент да решат да не се отнесат добре към поставената задача и резултатът да е да попадне в тази скала на нетворческите решения или в зоната на нетворческите решения. Вече отиваме към хитростите, които прилагаме като творци. Ефтин трик или ефтино творчество. Сляпо или безогледно поведение на подражател и епегон. Прилагане на безропотно следване на опита на утвърдили се майстори. Създаване на добри и верни професионални решения с един незначителен недостатък, че са банални, известни и вече са виждани. Дежавю. Пълна безпомощност навсякъде другаде, където е желателно демонстрация на качествени творчески познания, умения и сръчности. Включва разгул от измислици, визуален братвеж с изпадане в две крайности. Прекомерно лаконично, респективно непонятно или прекалено сложно, претрупано помпозно. Автоматизъм, изразяващ се в украшателство, орнаментализъм. Творческа безпомощ и безизходица, която се изразява в движение в чужди творчески коловози и доброволно творческо самоограничаване. Липса на воля за личен творчески прогрес при осмислене на творческото послание. На пето място в скалата на нетворческите решения говорим за осиновено творчество. Откраднато творчество. Това е необознана и безгранична компилация чрез изграждане на хибридни решения от готови известни елементи. Нескрит плагиат
на лансирани, публикувани и достъпни идеи и решения на други творци и автори. Откровенна кражба, осиновяване на чужда интелектуална собственост и отместено творчество, дори когато са изпълнени вярно, стриктно спазване на законите, правилата и принципите на естетиката и композицията, крайните решения се оказват безлични, незначителни, незабележими, т.е. отместени от реалните ценности. Решението, творбата се оказва невпечатляващо или дори отблъскващо. С това скалата на нетворческите решения приключва. Преминаваме към седмо ниво и говорим за занаятчийско творчество. За да го разясним, ще прочета какво има на слайда, а говорим именно за крайния продукт на занаятчийското творчество. Обикновено е грамотно на изпълнено, но най-често то е двояко свидетелство относно наличие на професионални умения и или изпълнителски талант и неизявеност или липса на покоряващо или впечатляващо творческо майсторство. Крайният резултат на занаятчийското творчество, дори и напълно завършен, носи белезите на някаква незавършеност. Анализът му обикновено води до констатации за недостатъчност или липса по отношение на авторско вдъхновение, одухотвореност, блясък и артистичност на решенията, размисъл, преживявания и вълнение при възприемане от аудиторията. Занаятчийството е далеч от изследователското начало, което лишава продуктите му от откровенията, находките и визуалните характеристики, характерни за продукти на задълбочената творческа и изследователска работа. Като мото на книгата ми за занаятчийството написах: Ван Гог си отряза ухото. Преди да отрежете вашето, прочетете тази книга. Салвадор Дали. И навлизаме в скалата на творческите решения. На осмо ниво говорим за професионално творчество. Това е перфектен творчески замисъл и перфектно професионално изпълнение. Удовлетворява безукорно основните критерии и стандарти за творческо художествено изпълнение. Висока конкурентоспособност, гарантирана автентичност, самообитност и оригиналност на пазара. На девето място говорим за творческо откровение или творческа находка. Нещо нетрадиционно и оригинално, осигуряващо на автора приоритет и регистрирана интелектуална собственост. Нещо по-различно от всичко известно и предизвикващо. Нещо, което поражда въображението и носи магията на вълшебството. Магнетичното, силно интригуващо, поразяващо въображението със своята мистичност, екстравагантност или парадоксална задагадъчност. И на десетото място говорим за гениално творчество или божествен шедевър. Няма да поднасяме никакви разяснения за гениалното творчество. Ако трябва да препоръчам, трябва да се стремим именно към тези три нива на творчески и художествени решения, които ще правим от тук насетне в своя живот. Запомнете, хората много често казват: на мен това ми харесва. Стана добре и третата възможност стана перфектно. Другите две не трябва да бъдат част от нашия речник. Не трябва да си го помислиме. Винаги трябва да се опитваме да правим нещата перфектно. Да, разбира се, моята перфектност в определени области и вашата перфектност в определени области може да се различава, но в крайна сметка всеки един от нас, когато си постави граница, която да не си позволява да се връща назад, то тогава винаги ще се опитваме да правим перфектни неща. И тогава, по дефиниция, ние винаги ще сме в скалата на тези три възможни творчески решения. Гарантирано професионално творчество, възможни в определени случаи да достигнем до творческо откровение или да направим гениално творчество или да получим или да създадем божествен шедевър. Да, много рядко ще се случват тези последните две, но нека да се стремим винаги да работим в тази област на перфектен творчески замисъл и перфектно професионално изпълнение. Базирайки се върху методиката на Кен Робинсън, наречена елементът, ще кажем, че
всеки един човек притежава две черти и две условия, които го правят много добър. Защото внушават усещане за себеоткриване, осъзнаване на истинската ни същност и какво трябва да направим с живота си, като развием тези две черти и тези две условия. Чертите, които трябва да имаме, това са способности, като единствена същност за нещо, интуитивно усещане или мигновено привличане от нещо, как работим и как го използваме. Страст, изпитване на удоволствие и страст от извършваните творчески дейности. А двете условия са нагласа, нашата лична представа за самите себе си и всичко, което ни заобикваля, и възможности, благоприятните обстоятелства, ситуации и шансове, възможности, които позволяват да узнаем какви са нашите способности, колко далеч могат да ни отведат те. Показвах ви този модел на ефективното творческо мислене. Ще повторя само най-важните неща от него. Съдържанието му е отнесено към всеки един от нас, като в центъра на този модел на ефективното мислене се намира евристично мислещата личност и неговото его. Като в зависимост от ситуацията, която решаваме, се оказва, че може да се движим ето в тази посока като решения, а може да се движим и в ето тази посока, като в различни ситуации използваме различни елементи, за да решим задачите. На първо място, това е възникването на някаква задача или проблем. Тук е момента да кажем нещо важно. Помните, че живота ви винаги ще бъде низ от решавани проблеми. Когато отидете на някаква работа, независимо дали работите за себе си, дали работите в малка фирма, работите в по-малък екип или работите в екип, който е част от голяма корпоративна структура, то вие винаги ще трябва да решавате някакви задачи. Ако вие не решавате задачи или не решавате проблеми, то означава, че вие бездействате. Така че ако приемем, че живота ни ще протече в посока решаване на проблеми и задачи, то ние винаги трябва да знаем, че има някакви методи и технологии, които биха ни могли да ни помогнат да решим новите задачи. И пак повтарям нещо важно, което казах в началото. Всичко, за което ние говорим в дисциплината по методи за творчество, се отнася основно до онези моменти, в които ние ще започнем нова работа или ще решаваме нова задача. Ако работим върху нещо, което фирмата ни има като технология, колегите ни знаят как се решават тези задачи, ако имаме познания за решаването на тези задачи, ще говорим за рутинно решаване на задачи и проблеми. Но когато възникне нов проблем, когато никой не знае как се решава този проблем, то тогава трябва да се обърнем към такива методи и технологии. Съответно, говорим за стратегии и тактики, как се решават задачите. Ще говорим за алгоритъм за самопрограмиране на личността. Това е нещо, което се намира в самите нас. Начини по който научаваме как един проблем се решава, как запомняме решението му, как отчитаме правилните си подходи и грешните си подходи. Всичко това, което ни кара да израстваме на следващото ниво като професионалисти, се намира в самите нас и ние използваме един такъв алгоритъм за самопрограмиране на собствената си личност, като по този начин ставаме по-ефективни и по-успешни. След това говорим за основни качества на личността и съответно дали ние сме открили онези качества, които ни правят по-добри и уникални спрямо всички хора, с които работим, екипа, в който работим, групата, в която се намираме в момента, дали ние осъзнаваме какви са нашите силни качества, дали осъзнаваме и разбираме как трябва да постъпим, за да развием личността си и да успеем да бъдем по-добри. Ще говорим за основни мисловни операции. Тези основни мисловни операции са свързани с начина ни, с начина на работа на нашия ум. Ще кажем, че те биват логически,
интуитивни и евристични като логическите операции се отнасят или с тях се борави в лявото полукълбо. Интуитивните мисловни операции са свързани с дясното полукълбо, с неговото обучение и начина за извеждане на решения, използвайки дясното си полукълбо, тъй като ние не, още в самото начало на този курс казахме, че не можем да управляваме дясното си полукълбо и се оказва, че без да осъзнаваме, дясното ни полукълбо ни управлява нас самите. И защо ни води в тази посока, в която поемаме, защо получаваме тези прояви на някаква творческа мисъл и съответно начините, които довеждат до решаване на определена задача или проблеми, е свързано именно с умението ни да използваме такива операции. А евристичните операции са смес от логически и интуитивни подходи за решаване на проблеми. Може да кажем също така, че имаме множество подходи за решаване на задачите. Обработка и разбиране на подзадачи, идентифициране на общи части и частни задачи, свързване към познати и непознати задачи. Съответно, говорим за трасиране на ос на избора и път към решение. Какво можем да използваме? Може да използваме банки с данни и знания, масиви с информация, стратегико-тактически подходи и средства. Ние можем да ги използваме, ако знаем, че те съществуват, ако знаем къде се съхраняват, кой ги притежава, кой ги е дефинирал. Съответно ще говорим за адаптивност и изпълнение на мисловен замисъл. Ще говорим за интелектуална и творческа мобилност, умението да се променяме, умението да гледаме на себе си отстрани, защото това е също много важен подход. Когато започнем да наблюдаваме и се научим да наблюдаваме другите хора и да ги разбираме, следващата стъпка е да се ориентираме, да наблюдаваме себе си и съответно да разбираме защо правим нещата. Това е много по-високо ниво на интелектуална и творческа мобилност. Ще говорим за опериране и генериране на идеи, анализ на абстрактно ниво. Ще се опитваме да се отдалечим от познатите решения, защото когато коментираме нещо, което познаваме, решението, което можем да бъде предложено, дори и да бъде много добро, то ще прилича на това, което хората са решавали и начини, по които са решали проблемите до този момент. Така че трябва да се научим да работим на абстрактно ниво. Никак не е лесно. Има такива курсови обучения. Фактически, нещата, които ще говорим в този курс по методи за творчество, ще бъде свързано именно с това да помогнем на собствения си ум, всеки един за себе си, да открием онези неща, които биха ни позволили да бъдем не с пъти по-добри от другите около нас, а само с няколко процента. И именно тези няколко процента ще ни правят ценни, уникални и важни за екипа и хората, нашите менеджери, шефове, колегите ни, всички ще се стремят и ще искат да останем в този екип, защото ще имаме свои собствени инструменти и ще сме открили това нещо, което ни прави уникални. Така че този модел на ефективното творческо мислене е свързан повече с личното осъзнаване на всеки един от нас и доста голямата роля на алгоритъма за самопрограмиране на личността. Тоест, не това, което знаем до момента е важно. Важно е какво ще научим от сега нататък и как ще го използваме в своето бъдеще, в своята бъдеща творческа дейност. Ще припомним за основните мисловни обения. Казахме, че те са вербални, перцептивни, т.е. възприятени, механични, верижни, пространствени, числени, аналитични. Тази класификация, а и други, ни позволяваха в определени ситуации да откриваме онези неща, които ни правят умни и интелигентни. Ще кажем няколко думи за основните мисловни операции. Фактически основните мисловни операции са част от методиката за обучение на човешкия ум. Ще говорим за основни логически операции, които се базират на модела на нервно-лингвистичното програмиране. Ще говорим за основни интуитивни операции, които се базират на модела на Маркъс Ериксън.
Основните евристични операции са компилация или сбор от нерволингвистичното програмиране и модела на Маркъс Ериксън. В съответствие с научното познание относно формалната логика, егоцентрирания хексагонален модел оперира с известните основни логически операции. Разкриване на сходство и различие, т.е. когато наблюдаваме някакъв процес, ние трябва да първо да открием някакво сходство с познати други процеси или да дефинираме различие. Втората логическа операция, това е умението да обобщаваме, т.е. да извадим някакви, да опишем тези важни резултати, до които сме стигнали. На трето място говорим за класифициране, систематизиране, типизиране или подреждане, събиране. Към това можем да отнесем методите, които използвате в пререшаването на задачи. Първа и втора задача са именно такива задачи, свързани с класифициране, систематизиране, типизиране. Това е много важно умение и на човешки ум, и на хората, които ги познават, защото когато знаем, че можем да съберем информация и да я подредим, да я класифицираме, да систематизираме, това би довело до възможност да направим някакво обобщение и достигане до някакви резултати. Като четвърта логическа операция може да говорим за абстрахиране. Умението да се абстрахираме от текущото решение, от текущите познания, от текущата информация и опит да изведем ума си на по-ново ниво. Един такъв пример. Когато кажем думата двигател, всеки един от нас си представя някакъв продукт. Този двигател може да бъде двигател с вътрешно горение от автомобил, може да бъде електрически двигател, може да бъде парен двигател и така нататък. Но това е думата двигател. Нека да кажем, че накарам ума си да се абстрахира от всичко, което е направено. Тогава бихме могли да кажем, че основното нещо, което е необходимо, за да получим някаква енергия, нека да си представим, че това е една кутия с размери 300 на 300 на 300 мм. На едната повърхност средата има отвор, през този отвор излиза някакъв вал и този вал се движи, т.е. врати се с някакви обороти и предоставя съответно някаква мощност. Тогава, ако аз мога да се абстрахирам по какъв начин съм получил това въртение, как съм получил съответно мощността, която е вътре, бих могъл да кажа, че чрез абстракция бих могъл да се отдалеча от всички досегашни резултати и да се опитам да дефинирам нов начин за решаване на задачата. Пета логическа операция или основно логическа, това е конкретизиране. Умението да поставим, да разделим нещата конкретно, да поставим съответните елементи. И на 6 и 7 ниво говорим за анализ и синтез. Анализа е умението да открием връзките, да открием всички онези елементи, които са свързвани с протичането на физически операции или физически действия, като отрязване, преместване, събиране, сепариране и така нататък. И достигнем до синтез, който води до предлагането на нови решения на базата на всички тези логически операции, които можем да използваме в ума си. Фактически, това е най-краткото описание или възможно най-лесното описание на работата на лявото ни полукълбо. Относно интуитивните операции, които са част от или свойство на работа на дясното ни полукълбо, те са описани или систематизацията, с която ще боравим, са 35 броя. Те ще изпълняват основно две функции. Те стимулират интуицията, въображението и фантазията и провокират проникване в пластовете на неосъзнатото. Тази интервенция предизвиква и поражда спонтанното генериране на разнородни асоциации, метафори, догадки и идеи. На трето място ще говорим за основни евристични операции. Те са синтезирани въз основа на изследвания, анализ и описания в научно-техническото творчество, като краен брой, но неопределено колко,
елементарни евристики, като са обособени в 112 окрупнени, най-често използвани, високоефективни, основни евристични операции от 4 подгрупи класове, които след малко ще поясня какво пред... Извинявам се. Така че тук са посочени тези три възможни групи от мисловни операции. Говорим за основни логически операции, които са посочените 7, които изчетох на предходния слайд. Това са логически операции от 0 до 0,1 до 0,7 и са 7 на брой. Говорим за основни интуитивни операции, които са обозначени като интуитивни ИО, интуитивни операции от 0,1 до 35. Съответно, говорим за основните евристични операции, които биват 4 групи. Основната група е основни евристични операции, а подгрупите са 4. Говорим за увеличаване, усилване, нарастване на параметри, характеристики, количествени и качествени показатели. Те се обозначават като ЕО от евристична операция, с уточняваща буква О, увеличаване, произлиза от ето този израз в началото, и те са 16 операции. В материалите, които ви предоставих, заедно с семестриалната ви работа, ако сте си направили труда, щяхте да откриете вътре такива статии, които са свързани с основните мисловни операции. Има такъв файл на Word. Така че след тази лекция може да си направите труда да откриете и да прочетете какво пише в тези неща, или поне на пръв поглед да ги погледнете, тъй като там ще откриете списък с всички онези евристични, логически, интуитивни операции, описани и пояснени какво правят, защото малко по-късно, когато применим към следващите лекции, там ще имаме, аз ще изведа конкретни евристични операции или конкретни логически операции или конкретни интуитивни операции като описание. Ще ги прочетем, ще ги поясним и ще кажем как те могат да ни помогнат при решаването на задачи. Така че първата група е свързана с увеличаване, усилване. Втората група е с намаляване, отслабване, като кодът на евристичната операция е ЕО, евристична операция тире N, която е свързана с намаляване. След това говорим като трета подгрупа промяна в структурата и организацията. Описанието е ЕО тире С от 0,1 до С45 и придаване на особени качества. Класификацията за всяка една операция е О-К от 0,1 до К51. Фактически общия брой на всички мисловни операции е 170 броя. Това е някакъв краен брой елементи, които са систематизирани. Базира се на дългогодишно проучване от страна на екипа, който работи върху подготовката и създаването на тези списъци с евристични операции. Възможно е да се открият и други класификации, възможно е да се попадне и на други автори. В крайна сметка, по-голям процент от тях ще забележите, че имат близко описание, близки са по същност. Възможно да имат минимални разлики, но това в нашия случай няма голяма тежест. Само казвам, че това, което представям пред вас, са доста добър списък от мисловни операции, съдържащ 170 броя мисловни операции, които, когато прочетем прочетем тяхното описание, бихме могли да го използваме, за да решим задачата по някакъв начин. Така че пред вас ще представя една интуитивна операция. Спомнете си, казахме, че те са 35. Една от тези интуитивни операции е игра с думи. В следващата лекция ще говорим за още няколко такива операции, които са интуитивни. Игра с думи е универсално приложима интуитивна процедура, развивана с помощта на произволно генериран поток от думи, дълбока авторска рефлексия, размисъл и спонтанна реакция, свободен до хаотичен разказ, наситен с действия, промяна, преходи, порой от образи на думите и мисълта. Основна цел на играта с думи – откриване в хаоса и многообразието на ценни асоциации, метафори и спонтанно пораждане на идеи, хрумвания и находки, които не могат да бъдат инициирани по друг начин или никой не би се досетил за тях, респективно за възможностите и перспективите, разкривани от тях.
Играта с думи е стил, който ние трябва да основим, освоим и трябва да се научим да използваме своята бъдеща дейност като дизайнери, като презентатори, като преподаватели, като родители и така нататък. Защото умението да работим с думите е изключително ценно и е възможност да накараме аудиторията си да ни слуша, да проследи мисълта ни и съответно да достигнем до онзи момент, в който като автори ние сме повели група от хора и се опитваме да им въздействаме по някакъв начин. Основните принципи и правила на играта с думи. Играта с думи не е художествен разказ или емоционално-лирично писмо с откровение и преживяване. Играта с думи е разказ на действащо лице, свидетел-очевидец, съпреживяваш, чул-прочел, разказ на автор или енигматична личност. Никакви монотонни размишления върху една единствена тема, а подхващане, развиване, прилитане, прелюдии към нови, връщане към стари теми. Без план, без строга логическа хронология, без последователност, турбулентност и динамика, случайни хрумнели или хаотично редуващи се картини, обекти, пейзажи, лица, състояние и преходи, измислици, небивалици, фантастични теми. На четвърто място, спонтанно съчетателство с действие, движение и наблюдение, с кратки рефлексии, съждения, без изпадане в субективизъм, емоционално или философско словоизлияние и морализиране, без да се изключват обаче кратки лични бележки, оценки, впечатления, възможно по-малко само преживяване от реалното до въображаемото, диво приключение, екшън, трилър, съспен, хорор, ужаси. Пето. Описание с повече глаголи и съществителни, с минимум епитети и прилагателни думи. Описание на действия, събития, а не художествено украшателство. Шесто. Боравене с много факти, данни и информация от всякакво естество, от всякакви сфери и области, генериране на всякакви идеи, измислени светове, картини и обекти. Интензивен пренос, трансфер на факти, данни, информация от една в някаква друга област, пренос на резултати, картини, виждания, светове, без значение на авторството и притежанието. Смътни спомени и догадки, чуто недочуто, разбрано недоразбрано, гмуркане в дълбините на забравеното, легенди, послания, страхотни истории, преминаване през всякакви ограничения, забрани и бариери, исторически, познавателни, психологически, културни, мисловни и терминологични. Отдаване до пълно отчуждаване от първоначалния замисъл или решаван проблем. Обект, безбрежно плуване и скачане в море от представи. Развитие като на реални, така и на фантастични теми и сюжети, гарнирани с истини, полуистини и измислици. Важното да има непрекъснато действие, промяна, редуване на разнородни картини и събития, разгръждане и изваждане на повърхността на различни потискани екзистенциални проблеми, използване на аналогии, пряка, лична, с идентифициране с други обекти, същества, процеси, явления, фантастична, символична, използване на бидном на фантазията, неограничена комбинаторика, непрекъсна стремеж за измислене, дефиниране на метафори, без оглед на характер и стила им. Развиване на верига от асоциации и картини и метафори, спонтанно подражаване на допонятийното мислене с трите му характеристики, егоцентризъм, трансдукция и синкретизъм. Неограничено прилагане на мисловни операции, логически, интуитивни и инверсични. Използване и пълно пренебрежение на мисловните връзки между отделни факти, събития и картини. Мисловно салто мортале, мисловни скокове, преходи и връзки. Решаване на обща задача, стремеж към общи цели. Изпадане в конкретика и в детайли, описание на извършени дейности, въвеждане на всякакви връзки и взаимодействия. Подходяща емоционална окраса. Неограничено прилагане на системния подход, т.е. проучване, критерии за оценка, абстрахиране, декомпозиция, композиция, синтез, рационално следване, ОСП на избора, важно. И като синтез на всичко казано, от играещия с думи се изисква непрекъснато да мисли и да се образява за какво му е всичко това и как ще го ползва при решаването на своята задача. Ще дам един пример за игра с думи. Текстът е написан от Светлин Спасов. Това е колега, който завърши преди около, ще кажа, 12-13 години. И той разказва за 15 часа от живота на един хахо. 5 часа. Жар птица рисува спирали на изток. Бързам да бръкна в забравата.
късото небе ме приканва да протегне ръка и изчерпах да загреба от нищото нещо. 6 часа. Сеневата е прегазена от черна тиня. Луди гарвани раздират с крилете си куприната. Всеки миг ще увиснат като съдрани парцали облаците. Ще протегна ръка и ще ги задържа с длан. 7 часа. Не ми е достатъчна едната длан. 8 часа. Не съм изморен. Готов съм на всичко и на вълчите сенки и на скок към небето. 9 часа. Заиграва се лудо хоро над главата ми. Кой е там? Съдбата или моята съвест нечовешка? Изтръпнал чакам. Дари ме, Господи, мен хапото с търпение. 10 часа. Мой надежни разплакани. 11 часа. Бучи. Става страшно. Проплаква небето и заронва сълзи. Издайници. 12 часа. Някой ми е вързал ръцете за облаците. 13 часа. Хортувам си с държовните капки и ги питам. Докосвам ги с език, къси имат вкуса на зряла смокиня. След това бягат лудечки, сякаш се страхуват да не ми поднесат на готово надеждата. 14 часа. А аз целунах русите кадрички и бях щастлив. Кога ли бе? Смирено се бе сгушило невидното съзнание в коскута ми и ме приспиваше. 15 часа. Изминах дълъг път с късни влакове. Дъжда, небето. 16 часа. Ще падне. Не, държа го. 17 часа. Чувствам далечно бучение. Пак са те. Страшните птици. Поели по пътя на стихията. Разнищиха ме. Раздърпаха ме. Раздран съм. 18 часа. Отпускам дланите си надолу. Изморих се да чакам да ме запрати вятъра на някъде. 19 часа. Дъждът като луд заваля. Изми косите ми. Усмихна ми се. Звънна в ушите ми. Погали ми и ми прошепна. Върви. 20 часа. Протягам дланите си нагоре. С пълни шепи ще се върне небето. Ще го раздам на хората и ще им кажа и те да вървят. Мисля, че това е края. Само да погледна. Така. Ето един идеален пример за това какво представлява играта с думи. Приемете, че всичко, което ще напишете, ако правите игра с думи, е нещо, което вие ще изнесете от себе си, но обърнете внимание. Тръгва със жар птица, после се появяват някакви гарвани, после тези гарвани изчезват, забравяме ги, появяват се облаци, облаците ще могат да бъдат хванати с дланите ми, идва някакъв вятър, чувам бучение, става страшно, небето проплаква и заронва сълзи. Не вали, а заронва сълзи. Някой ми е вързал ръцете. Говоря си с държавните капки и ги питам. Но не казва какво ги пита. Само казва, че говори. Използва основно глаголи и съществителни. След това бягат лудежки. Говори за капките. Имат вкус на зряла смокиня. Изминах дълъг път с късни влакове. Дъжда, небето. Къде са влаковете? Къде е дъжда? За какво говорим? Когато слушате един такъв разказ, той може да няма никаква връзка между събитията. Може да тръгвате от някъде, да разказвате за нещо, после да отидете на съвсем друго място, да обърнете нещата, да ги промените, да говорите за някои предмети или живи същества, като използвате думи, с които само ги пояснявате, без да казвате кое, за какво и как. Тоест, не пояснявате нищо, само говорите, разказвате и подхвърляте емоции на хората, които го слушат. Не знам как ви се отразява на вас това, което ви прочетох, но аз лично, всеки път, когато го чета и всеки път, когато говоря за игра с думи и давам този пример, а малко по-късно, по-точно в следващата лекция ще се запознаем с още една интуитивна операция и там ще дам още един пример. И там ще видите как големите майстори на перото правят подобни неща. И повярвайте ми, ако напишете това нещо на един лист А4 и поставите някаква картинка, каква ще бъде картинката? Ами картинката може да бъде някакъв облачен ден, може да бъде някакви птици. Птиците могат да летят, може да са каснали. Когато поставите и една картинка до тези думи, вие ще обедините изображението заедно с текста и ще накарате аудиторията го да го възприеме по определен начин. И аз съм убеден, че ако накарам всеки един от моята аудитория да напише какво е почувствал, когато е слушал този пример, всеки един от вас сигурно ще е попаднал в принципно различни ситуации, спомени. Всеки един от вас ще е почувствал
идеята на автора. Автора ще го е водил, но виждате, той го използва думите, но в крайна сметка вмъква емоция в това, което правим. В следващата лекция ще говорим за нивата на човешки ум по хоризонтала и вертикала, система за използване на двете полукълба, латерално мислене, ще говорим за интелектуален тунел и основни евристични операции, като ще дадем примери. Благодаря ви за вниманието.